Здравейте, скъпи приятели на Таро Страст! Надявам се, че ви намирам добре, усмихнати и щастливи в разгара на това знойно и топло лято. Надявам се да нямате причина за тъга, но ако случайно се чувствате тъжни, днес съм решила да направя една такава тема: защо съм тъжна или тъжен. Знаете, за лични подрепи, въпроси относно моите карти и всичко останало, може да ми пишете. Обикновено съм на разположение. Гледам да отговарям възможно най-скоро. Без значение дали често ви качвам видеа или не, всичко е свързано с моето свободно време, а то, за съжаление, напоследък не е толкова колкото ми се иска, за да го отделям на вас, но това е положението. Сега, ще започнем с първия въпрос. Не защо съм тъжна. Какво събитие е предизвикало тъгата ми? Какво се е случило, за да се натъжа? Добре, почувствали сме се ограбени. Някой нещо ни е взел. Нещо, което в нашите очи не е било справедливо. Нещо, което сякаш сме знаели, че ще дойде, но сме се надявали да го избегнем. Нещо, с което ни се е наложило да се сбогуваме. Дали това е човек, дали е вещ, дали е събитие, дали е мечта. Разбира се, за всеки ще е различно. Тук сме много хора на канала и знаете, няма как да отговаря абсолютно на всеки по-отделно, но нещо, което безвъзвратно сме загубили. Нещо, което, пак казвам, въпреки че сме знаели, че ще загубим, въпреки че е било неизбежно, все пак това ни е причинило болка. И сега ни трябва време да се възстановим. Трябва ни време да се почувстваме отново ценни и цели. Това е просто процес. Но тук за каквото и да става дума за нещо, което безвъзвратно сме загубили. Добре. Нека да видим. Къде е сърцевината на тъгата ни? Къде е сърцевината на тъгата ни? Какво дълбокия смисъл на тази тъга? Не просто събитието на физически план, а дълбоко в нас, в сърцето ни, в душата ни, емоционално. Къде е сърцевината на тази тъга? Какво е в сърцевината? Какво е в центъра на тази тъга? Добре, картите казват, че въпроса, който сме задали, добре, да започнем с това, че ни е трудно да управляваме тази тъга. Че дори въпросите, които си задаваме, не са правилните въпроси. Най-вероятно някои от нас се питат какво ако бяхме направили така, какво ако не бяхме направили иначе. Всъщност истината е, че каквото и да бяхме направили или да не бяхме направили, това, което ни се е случило и не е имало друг изход от тази ситуация, не е имало друга възможност, по която да се стекат обстоятелствата, без значение от нашите действия или бездействия. Това е щяло да се случи по един или друг начин. И сега какво казват картите? Че трябва да се опитаме да се съхраним, да се самосъхраним, да съхраним енергията си, да съхраним ресурсите си, да съхраним това, което е ценно. Дали добрите спомени, дали поуката, дали себе си, представата ни за това, или всъщност да съхраним, да осъзнаем, че каквото и да сме направили или да не сме направили, това е било единственото възможно да се случи и някакси да успеем да си върнем спонтанността, да успеем да си върнем осъзнаването, да успеем да върнем себе си на себе си. Картите казаха, че общо взето в сърцевината е това, че на нас ни е трудно да приемем и да се самосъхраним, да приемем, че има неща, които абсолютно не зависят от нас и без значение какво правим или не правим,
те просто се случват. Че с нашето поведение не сме могли да повлияем на тази ситуация и да приемем, че има неща извън нашия контрол. Добре, нека попитаме сега какво ще ми помогне да се справя с тази тъга. Какво ще ми помогне да се справя с тази тъга? Какво би ми помогнало да се справя с тази тъга? Какво би ми помогнало да се справя с тази тъга? Какво би ми помогнало? Добре, първата карта, която излезе е Слънце. Какъв късмет, че навън е лято, че сме в разгара на сезона. Дори ако искате картата на Слънцето, удовлетворение на зодиакалния знак на Лъва, в чието време се намираме сега, тъй че повече общуване, повече време прекарано навън, разходка сред природата, почивка, да си починем, да си дадем време да погледнем в себе си, извън себе си, да си дадем време за тишина, спокойствие и активна почивка. И всъщност картите казаха, ако имаме нужда да общуваме, нека да общуваме. Ако имаме нужда да се затворим в тишина, да си почиваме, да си лежим на плажа, край някой басейн или край някоя река, язовир, езеро, или за всеки от вас ще е различно, или дори на някоя полянка навън на слънце в планината. Картите казаха, че това ще ни помогне да се излекуваме. Защото в живота има жизнени цикли. И има време за градене, има време за разрушение. Има време за старото да си отиде, има време за новото да дойде. Но знаете, едно без друго не може. Разрушението и загубата прави път на новото. Да се здобием с нещо ново, да изградим нещо ново. И това е процес. Той няма как да се случи за ден, за два, при всеки го е различно. Хората преживяват болката, загубата и тъгата по различен начин. Някой може да се справи за няколко часа, на друг могат да му трябват няколко месеца. Всичко е много субективно, зависи каква е тъгата, зависи каква е болката, но когато преминем през този процес, как ще разберем, че сме преминали през него, след като желанието ни да бъдем активни и да общуваме се завърне. Когато се почувстваме достатъчно изцелени, когато се почувстваме достатъчно спокойни, когато преминем през този процес, ще познаем по това, че желанието ни да направим нещо ново, след като старото си е отишло, се е завърнало. Добре. Да видим, имам ли нужда от подкрепа и от чия подкрепа имам нужда в този път на изцелението ми от тази тъга. Всъщност картите казаха, че по-скоро трябва да разчитаме на себе си, за да може да се разтоварим от многото неща, с които сме се чувствали натоварени, от многото емоции, от многото мисли, от многото ангажименти, дори ако искате от многото объркани чувства, от старите неща, от това, което не ни служи. И ние сами знаем кое е това. Просто това е време на промяна. Това е време на преосмислене на приоритетите ни, преосмислене на чувствата ни и почивка. Още веднъж. Почивка. Дайте си време, дайте си пространство да си починете, дайте си време да премислите, дайте си време да преработите тези чувства. И да видим сега, какво ни носи бъдещето, какво ни носи бъдещето, след като преминем през този процес, след като преминем през тази тъга, след като преминем през тази опитност, какво ни носи. Добре, бъдещето. Първо, вижте сили обещаха помощ и подкрепа да преминем по-лесно през този процес. Обещаха някой, който ни наглежда отгоре, отвътре, без значение как наричате вашата висша сила, Господ, Вселената или каквото и да вярвате. Тя обеща да ни наглежда. След това висшите сили обещаха случки. Бързо случващи се случки, неочаквано случващи се случки. След като ни се върне желанието за живот, обещаха новост. Обещаха на мястото на старото, на мястото на старото, което си е отишло, да се появят нови хора, нови събития, нови опитности, нова подкрепа. Обещаха тук и закрила, ако за някой от вас сте загубили мъж, приятел, любим,
човек. Вижте си ли обещаха някой друг, който да дойде, да вземе неговото място, при това съвсем достойно. Какво още обещава бъдещето? Да, обещава, след като премине този период на турбулентност, след като премине този период на тъга, на мъка, на гняв, на страдание, обещаха спокойствие, обещаха период, в който да имаме спокойствие и пълнота. Добре, това е чудесно. И сега нека си поискаме благослови от картите на любовта. Нека си поискаме благослови и за мен, за вас, за всички, които ме слушате и гледате този разклад, тази подредба. Обещаха време, в което да може да се насладим на себе си, на нашата обща компания, на нашата собствена компания. Обещаха подарък от съдбата и още веднъж обещаха, ако някой от вас е загубили мъж, партньор, приятел, любим, обещаха някой на негово място. Но не просто някой, а един истински джентълмен. Един стойностен мъж на мястото на това, което си е отишъл, на мястото на този, който си е отишъл, като подарък от съдбата. Ако съдбата ни е взела някого, то тя обеща да ни изпрати някой по-добър, някой, който да работи за нашите отношения, за нашето общо бъдеще. Подарък от съдбата. Партньорство. Приятел, човек, който да работи за тези отношения. Близък или приятелка. Някой, с който да можем да бъдем такива, каквито сме, с който да няма нужда да прикриваме истинското си лице, истинските си нужди, истинските си желания. Някой, с който да ни е лесно да общуваме, някой, с който да не се караме, някой, с който да не изпитваме съмнения. Някой, който няма да носи конфликтност в душата ни. Какво още? Добре. След като мине периода, в който да изтърпим, обещаха партньорство и обещаха отново да се почувстваме истински свободни. Пак казвам, ако тук въпросът беше, че сте загубили партньор или партньорка, тук картите обещаха един истински стойностен мъж или една истинска стойностна жена, която е подарък от съдбата, която може да ни върне чувството за женственост или чувството за мъжественост, чувството за спокойствие, чувството за увереност и за това, че някой го грижи за тези отношения и би работил за тях. Отдолу има още хубави карти, но смятам да спра до тук. Смятам, че това е достатъчно. Да бъде и така да е. Искрено се надявам тъгата ви да мине по-леко и спокойно. Да се сбъднат хубавите предсказания. И ако имате желание да ми пишете, да се свържете с мен, моля харесайте видеото. Ако не сте харесали страничката ми и канала, моля направете го сега. Благодаря ви, че бяхме заедно и до нови срещи, мили приятели!